Отбор, но пък е втория от Санкт Петербург. Имат доста отбори и експериментират и дават възможност и на другите отбори, които се справят добре, да вземат участие на някои от купите или гран-при. Съдия на ансамбъл, особено комисията за работа с уред. Толкова са наситени съчетанията, толкова бързо всичко се случва и трябва да се опише. Не знам, и мислят в момента, не знам дали ще се случи отново да въведат фишове специално за ансамбъл, тъй като наистина се пропускат много от елементите. Невъзможност да се запишат бързо. Приятно съчетание, много добре изпълнено. Предполагам, че